zdrav. Večno sem zdrav. Večno sem uspešen. Večno sem uspešen. Večno sem blagosloven. Večno sem blagosloven. Čez Isus Hristos. Isus Hristos. Isus Hristos. To je Gospod. To je Gospod. To je mi običa. To je mi običa. To je spasjava. To je spasjava. To je izceljava. To je izceljava. To je pomaga. To je pomaga. To je snabdjava. To je snabdjava. Čez Isus. Čez Isus. Nismo. Nismo. Spaseni. Spaseni. Novorodeni. Novorodeni. Blagosloveni. Blagosloveni. Radosni. Radosni. I uspešni. I uspešni. Amen. Isuse, Isuse, aš vinigi, šte se nadjavam, i šte te hvaljam, vse poveče, vse poveče, i poveče. Amen. Vsako vreme. To je sošte včera, dnes i do vekera. Amen. To je mnogo dobro kam nas. Палата мога винаги да се намира в устата ни. Амен. Защо желая да говоря за Исус? Това е въпросът. Защото Исус за мен, Той е всичко. Той е мой Господ. Той е мой приятел. Мой брат. Мой спасител. Снабдител. Както казах, Той е всичко. Всичко за мен. Без Него за никъде. С Него сте живея вечно. Заедно с вас, ако вярвате в Него. Амин. Какво ми мотивира да споделя благата вест? Какво ти мотивира да споделяш благата вест? Както начин на живот. Колосяни, 1 глава, 16 стих. Защото в Исус Христос беше създадено всичко. Всичко, което е на небесата и на земята. Видимото и невидимото. Било престоли или господства, или началства, или власти, всичко беше създадено чрез Него и за Него. Ние сме Негови. Чрез вяра в Неговото дело на кръста, ние сме Негови. Амин. Амин. Това ме мотивира. Преди години, 1974 година, сестра ми Ширли ми сподели благата вест. Ми говори за Исус Христос. Всеки трябва да чуе за Исус. Всеки трябва да чуе благата вест, нали? Амин. Аз много се радвам за този ден. 5 февруари 1974 година. Ширли, сестра ми, дойде и ми говори за Исус, ми говори за римски път към спасение. Всички сме съгрешили. Няма съвършен човек. Всеки трябва да познава себе си. Колко греши. Много съм съгрешил. Имам нужда от спасител. И ти имаш нужда от спасител. Освободител. И в този ден аз се покаях, аз помолих Исус да бъде мой Господ, да ми прости, да ми даде изобилен живот, да ми даде вечен живот. И Той беше верен. Той ми даде вечен живот. Чрез вяра. Не чрез нашите мъртви дела, но чрез Неговото дело на кръста.
Amen. Amen. Awesome, spasen. No more of that. Awesome, член, на неговото семейство. Гражданин съм, на небето. И вие също. Нека се радваме повече, все повече, повече. В тази истина. Кой сме ние в Исус Христос? Ние сме синове на Авраам. Синове на живия Бог. Слава на Бога. Всеки ден вярващ, всеки ден вярващ трябва да бъде весел, ако вярва в Исус Христос. Трябва да се радва, защото Той ще живее вечно. Всеки ден вярващ ще живее вечно. Добре, може би в момент ти нямаш стотинки, нямаш пари, но Господ ти е дал вечен живот. Това е нещо много, много важно. С пари не можеш да купиш вечен живот. Нали? Нещо по-важно от пари. Всеки трябва да говори на себе си. Аз бих искал да съм успешен евангелизатор. Често да споделя благата вест с неспасените, с безбожните. И Исус ни е дал заповед да благовестваме, да споделяме благата вест. Колкото да е възможно по-често. Но първо трябва да споделиш благата вест с себе си. О, как се радвам в тебе, Исусе! Аз съм твой. Аз съм твой брат. Аз съм член на твоето семейство. Ти умра на кръста вместо мен. Аз имах нужда от Спасител и ти взе моето място. Аз съм ти благодарен за твоето дело на кръста. Аз се радвам в тази истина. Нека всеки ден вярващ се радва в тази истина. Няма да живее заедно с дявола през вечността. Не. Аз ще живея заедно с Исус Христос. Вечно. Алилуя. Това е много велико. Велика истина. Защо желая аз да споделя благата вест, да говоря за Исус? Колосяния 1 глава, 17 стих. Исус е преди всичко и всичко чрез Него се крепи. Той е преди всичко. Той е над всичко. Над всяко друго име. Исус е над всяко друго име. Ние те хвалиме тази сутрин, Исусе. Ти си достоен за хвала. Ти си достоен всеки ден вярваш да бъде покорен на гласа ти днес. Амен. Ти си преди всичко. Ти си мой Господ. Ти знаеш къде съм. Ти знаеш всичко за мен. Какво правя аз? Всичко знаеш за мен. И ти ме обичаш. Йоан 17, 23 стих. Исус казва: Аз в тях, в вярващите, и ти в мен, за да бъдат съвършени в едно, ние да сме съвършени в едно, за да познае света, че ти си ме пратил и си ги възлюбил, както си възлюбил мен. С други думи, той ме обича, както обича себе си. Със съвършена любов.
Как се радвам на тази истина! Преди 16 години за първи път чух тези думи от Мишел, от бъдещето ми жена. Тя споделя тези три думи на английски. I love you. Аз те обичам. Аз бях възлюбен. Това радост. Благодаря, Господи, за този ден. И след 5798 дни все още съм възлюбен. Все още се радвам. За мен е привилегия да живея заедно с тази прекрасна жена. Аз познавам Мишел много по-добре от вас, нали? Живея с нея. Ние живеем, ние пребъдваме в Исус Христос. Всяка сутрин започваме денят с Него. О, как се радвам, теб, Исусе! И може Господ да ти даде нова песен. Господ ми е дал много нови песни и само да изпея един път на края. Няма значение. Аз прекарам време с него. Написано в псалмите, не ли, да изпеем нови песни. От сърце, от дълбоко нас. Нещо трябва да излезе. Нещо, духът на радост, духът на хвала. Благодаря ти, Господи, за тази любов. Ти ме обичаш. Аз съм възлюбен. Аз съм твой брат. Татко, аз съм твой син. Син на живия Бог. Чрез вяра в Исус Христос. Благодаря ти за тази истинска любов. Амен! Винаги Господ ти е дал възможността ти да избираш какъв живот да живееш. Възможно ти да живееш там, където живеят много богати хора. Възможно. И ти да си богат, както другите, както съседите. Да имаш много хубава къща, последен модел, Мерседес, много богатство, много дрехи, много всичко. И пак трябва да избереш. Да живееш там с богатство. Няма значение, няма разлика. Смисълът е, че може да живееш в България и да си много беден. И нямаш работа. И мислиш, че няма бъдеще. Но ако вярваш в Исус Христос, Той ти дава възможността ти да избираш, да издигнеш Неговото име, и Неговото Слово, и да имаш очакване за по-добър живот. Може би да си богат, да живееш там сред богатите и да избираш, да фалиш Господа, да издигаш Неговото име или да го забравиш. Кажеш, нямам нужда от Исус. Щом съм толкова много богат, нямам нужда от вяра. Всеки ден трябва сам да избира как ще живее. Дали сте спечели битката в умовете ни или не. Ние сме отговорни. Дявол идва само да вземе от тебе. Господ ти дава радост и дявол идва и се опитва да открадне от тебе тази радост. Не дей да се радваш, не дей да ходиш на църквата. Няма причина. Ти си беден, ти нямаш работа, ти нямаш бъдеще. Трябва да избираш какво да кажеш на дявола, какво да кажеш на Господа. В
Господи, уповавам на Тебе. Ти си мой Господ. Ти си мой Спасител. Ти казваш в Твоето Слово, а моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според Своето богатство, слава в Исуса Христа. Аз Те вярвам. Имам доверие в Тебе. Няма да ми оставяш, няма да ми забравиш. Въпреки че в момента нямам нищо, аз съм с Тебе. Ти си преди всичко. Ти владееш земята. Ти сте снабдяваш всяка моя нужда според Твоето богатство, слава в Исуса Христа. Аз няма да съм притеснен от нищо. Избирам да Те следвам. Избирам да издигам Твоето Слово и да кажа на дело. Ти няма да успееш в живота ми. По-велик е този, който живее, обитава в мен. Ти си по-слаб от него. Ти няма да успееш в живота ми. Ти сте ми говориш глупости, обаче аз избирам да не обърна внимание. Няма да съм съгласен с тебе, дявол. Не. Аз ще живея вечно без тебе. Аз ще живея вечно с Исус Христос. Защото Бог толкова възлюби света, тебе и мене, че даде своя единороден син, Исус Христос, за да не погине тебе и мене. Нито един, който вярва в Него, а да има вечен живот. Колко пъти си чувал този стих? Този стих е валидно, има стойност за всеки един ден. И за всички нас. Защото Бог, Татко Бог, толкова много ме възлюби, че ме даде Исус Христос, ме даде изходен път. Исус, Той е пътят. Пътят към вечността. Пътят към по-добър живот. Ада не е за мен. Аз няма да живея с дявола вечно. Не. Аз ще живея с Исус. Той ми даде вечен живот. Ролан разбрах, че трябва да споделя благата вест със себе си. Всяка сутрин. За да може да бъде употребен от Господа. За да може да бъде по-успешен от живота си. Всеки ден вярващ има се призов от Господа. Всеки ден българин трябва да чуе благата вест отново. Колко пъти трябва да чуе? Господ ще каже колко пъти. Господ ни даде една къща, хубава къща, на село Лисец, там сме на центъра. Господ ни даде добри съседи. Добри, да. Какво се означава? Ако си спасен, ти си новороден и чрез Него ти си добър. Само чрез Него. Ново създание си чрез Него. Молим се за тях и споделяме благата вест с тях. И в очакване сме. Споделяне на Божието Слово е дело на вяра. Вяра не на себе си, а на Господа. Той казва, всичко е възможно за този, който вярва. Вярваме в тази истинска вечна любов. Чрез тази любов сме в очакване съседите ни да следят Исус. Много се радвам за Симеон. Той е на 21